Здравейте хора в първи епизод на драма SMP. Ако искате, естествено, може да джойните в сървъра и IP-то долу в описанието. А сега да разгледаме сървъра. Така, значи тук се събираме и обсъждаме важните въпроси. Тук имаме бар, който е малко не работи. Всъщност работи, но просто няма текстчър пак за сега. Така, тук е квартала на китайците. Тук живеят всички китайци. Този квартал всъщност аз го строих и къщите се продават. Тази е продадена, онази не е и тази също е продадена. Така че ако ще влизате в сървъра, знаете, че е останала само една къща и тя е ето онази, ето там. Така, тук е гробницата. Някаква атрактивна гробница, в смисъл давате един диамант за вход. Тук един вилиджър ви пуска да влезете, вие влизате. Вилиджър взима диаманта. И ето е гробницата. Това е гробницата. И целта тук е, когато ето тук има диспенсър, който ще има potion от майнинг фатик, т.е. да не можеш да копаеш нито с кирка, трябва да намериш тайната гробница на не знам си кой. Сега, тук, нали, като прескочиш пажината, дава ти майнинг фатик и ти трябва да откриеш гробницата и да вземеш богатството от нея. Но къде ли е тази гробница? Да видим. Да видим. Добре, няма да ви споменавам къде е. Няма за сега. Защото все пак трябва да се изкарат пари от това нещо за благотворителността, така че е добра кауза. Давайте парички. Сега, ето в онази къщичка живея аз. Това е моята къщичка. Ето я. Посадих малко дървета, които не искат да растат поради някаква причина. Така, и да видим. Това си е моята къща, никой няма право да влиза тук. Аз сам си я построих. Мисля, че е много готина и много хубава. Даже си има телевизор и дори можеш да пуснеш музика. Така и сега даже ще го направим. Ще пуснем една песеничка. Само секунда да видим музиката. Да направим така. Ето, една хубава музика. Да седнем и да си послушаме. Яко, нали? Да, това е нашия хубав сървър. Така че ще се радваме всички да дойдете и да се забавлявате с нас, защото сме около 5 човека. Така че идвайте, забавлявайте се и бъдете щастливи. Само да ви поразкарам още малко им от сървъра. Тук беше положен първо началото на сървъра. Това е моя чест. Тук имаше още... Добре, ти сега откъде се взема, човек? Откъде? Кажи ми откъде и защо. Моля те. Важно е да знам. Тук е първия чест. Тук се продава мост. Тоест ето там е магазина за мост. Имаше още един. Имаше крафтинг тейбъл, но естествено един крипър дойде и ги гръмна. И нещата, които бяха в тях, вече ги няма. Така че направихме за новодушите в сървъра без пари почти да си купуват диамантени неща. Ето ги тук за 12 емералда едни панталони, обувки, каска и честплейт, така че ето този с пръчките, офертата с пръчките, взимате си емералди, отивате сечете дървета, презасявате ги, защото само ако видя, че някой не е презасял дърво, ще му се скарам, така че внимавайте наистина. Предупреждение. Така и тук е магазина за броня, естествено, който го мързи да прави онези неща. Може просто да дойде и за няколко диаманта, може би един-два, да си вземе от моите хубави брони. На цена около 2 диаманта. Така че давайте, взимайте, пазарувайте. Сега има още много от сървъра, не е само това. Чакайте. Така, да ви покажа най-важното. Блока. Ето тук ние живеем. За сега има 5 човека, двама не са си построили къщи. Тук преди живеях аз, но сега живее един друг човек, така че няма да влизам. Тук живее един
човек, няма да му споменавам името, не знам какво е правил тук, ама каквото е да е странно. И тук живее още един човек, на име Мартин, така, айде ще го кажем. Той искаше да бъде споменат. Така че, сега да отидем при къщата на един друг човек. Ето и нея, малко странно, да кажа. Така, тук са му оставени подаръци, дано да ги види. И тук съм енчатнал нещата за подарък, така. Сега тук явно спи, тук се пече на слънце, дано дърветата му такова от гледката. Хаха, аз съм още човек, съсаждам дървета. Така, и тук имаме един моб грайндър, който, да ви кажа честно, не работи. Построили сме го, но не работи. Идват по 2 скелета на 20 минути, което е... Ако някой естествено може да си ги вземе тези работи, ама... Да знаете, не е много яка фермата, така че... Не идете тук. А ако искате XP, голямото XP, както видяхте, ето там има един меч. Този меч не е просто меч, това е портал. Портала Камада. И ето тук тези идват, което не е много добре, защото ни дразнят. Така че сега отиваме в този... Да, естествено пак гръмна крипър. Естествено, как ли пък не? Сега да отидем тук. И отиваме по тази стълбичка. Всъщност има и по-лесен начин. Мисля. Така, сега, ако щупим това... Мисля, да, портала се щупи. И би трябвало горе там, при дупката в бедрока, където я направихме с моите приятели с една много хубава машина. Може да направя клип за нея. Ще ви покажа как се прави самата машина. Интересна е, с пистани, TNT и обсидиан. Трудно се прави, но прави дупки в бедрока, което е много добре, полезно и така. Кой не иска да има дупка в бедрока? Аз искам. И ето я и нея, дупката в бедрока. Сега отиваме ето тук. И ето го нашия портал. Вече би трябвало да води до базата и до тук, така че е много добре. Ако някой просто иска да си вземе нещо от недъра, просто трябва да отиде долу на стълбата. Затова няма всеки път просто да се качвам наново и наново по другата стълба, ето там. Наясно сте вече с нея. Сега. Ето е самата ферма. Тук се събира златото. Има сортинг система за злато. Много е хубава самата ферма. Тук някой може да се вземе каквото има, нали, безплатно. На този, ако някой иска да трейдва с него, просто взима малко злато, максимум 5 на човек, защото много трудно се взима с това злато. И сега, ако дойдем ето тук и този приятел го ударим, би трябвало да, ето тези приятели да се спалват и да идват насам, да падат в ето тази дупка и да умират от стък. И сега, когато тези приятели хубави дойдат, ето ги, падат нашите приятели. И сега, когато паднат, отивам долу с меча и им казвам кой е шефа. Така, умрете, приятели. Да разбрахте, и златото отива ето тук. Сега да се върна обратно. Жуц. Оп, така. Добре, сега би трябвало, ако се върна в базата. Добре, стигам, човек, моля те. Спреди се. Така. Просто отивам. Би трябвало да съм там. Да, добре, работи, което е добре. Сега да се върна и да ви кажа най-сетне чао. Това е сървъра, естествено, който иска може да дойде, така че IP-то в коментарите или в... ще го напиша там някъде, така че пишете IP-то и влизайте в сървъра, само да кажа, е пуснат около всеки ден почти, да кажем
около 10 до 12 и оттам нататък може би от 5 до 9, да кажем. Иначе не знам. Всеки ден различно, така че идвайте и се забавлявайте.